И какво ста хора, само че и днес ще покажа на един приятел как да отиде, как да си смени акаунта или там профила, да добави профил. Его. Митко Пеги, брат. Това е на Митко Пеги профил, на како Пеги, Начо Пеги. Други ми профил. Не, тук няма да стане. Просто влизаш в YouTube. Влизаш тук. И то плюс е там, дето го пише Extinct, т.е. съществуващ. И тук пишеш Gmail, тук паролата. Ето, например, пишеш там, после да цък. Чакай да пробвам нещо. Да. И продължава се така. Да, хора, след това от мен и довиждане.